Добре дошли, сега ще снимаме на Drive Agent. Забрал съм, мисля, че съм снимал такъв клип, но не съм го качил. Да, мисля, че така се случва. Единственият проблем е, че Сивко Хълк направихме още 3 битки и да смазат, не знам колко пъти, доста бяха, не съм изборал. И 3 пъти ми смаза. О, 250, супер. Колите са важни да знаете. Моторче. Не, пак е нещо. Не виж там нещо. Мисля, че тук беше. Не. Тука. Не. Да проверя с звездите ли. Да. Мамо, страхме, мамче! Ох. Чупих ми главата си. Дай с трактора! Джипката ми! Дядо Коледа, що си лъжи, бе? Да, любимата ми кола. Щастлив съм, че я спечели. Аз съм го бил един път ли, бе? Защо не ми казах? Да, аз не мисля да го слушам. Бой! Той има хеликоптер. Кук, що имаш хеликоптер? Аз се удавих. Опа! Ракет. Опа, новата ми кола. И чакай ме, искаш назад да дам. Дай си колата! Супер съм! Реда съм със същата видео. Глупава бомба! Опа! Моя грешка този. Това не ме е бил. What the fuck, bitch! Супер съм. What the fuck, bitch! До един удар. Мраза го това мотор. Ще го се чели. What the fuck, bitch! What the fuck, bitch? Да, забил остриетото. Това е... Аз съм супер вели, ще се закачиш, бе. Сладолетче, дай ми го, ти казах! Ще доплувам до там, амани. Как бе? Сте мразим, бе, шутиш. Аз съм бог. Израх си го помених. Опа. Не. Не си добър. Не си добър. Мен ми се падаха повече дива, отколкото коли, затова се надявам да ми се падат коли. А колите са златни. What? Но сега ти казвам чао. Той има подво... Да, няма как да ме биеш, докато съм с тази кола. Аз ще се сложа да съм само с тази кола. Между другото... Супер! Опа! Добре.
Чакайте да се нагласиме малко. И да сложа едно за война. Дун. Изчакайте само първо. Дай газ. Количка. Супер съм. Падна ми съм точно най-гадната. Най-гадната е. Двата бутни си. Сбърках. Опа. Уху! Аз съм бог. Един момент, че сбърках така. Сега да те видим. Опа, гадно е за рампите. Да не знам това ниво. Опа, едело те хвана. Оф. Енело те хвана, енело ти хване. Енело те хвана. Енело те хвана. Уш. Томс. Енело ме хвана. Ще ти иба майкото. Не. Нинджа стил. Ей, ако сте се чуили как съм бил нинджа стил, гледайте. Нинджа дамо! Хой! Сега летиме. Това е стил Супермен вече. А това е стил бягащия човек. Оха! Нинджа го! Аз съм тотална нинджа, бе. Ора, гледайте. Болницата. Бързо, шо си свърляш пациентите? Това се маза. От начало. Дидо човек. Удар. Опа. Между другото, с тази кола е много трудно да се умре. Тя и оная кола с ръцете са ми любимите. Шай. Оф, то ми се пи главата, докато го вдигах. Никой не може да се бие по-добре от мен. Уш! What? Бирго! В коментарите никой да не пише, че той ме е бил 5 пъти, защото аз сега ще го разцепим. Айвко Халк да не ми прави забележки за музикалните клипове, защото ми идва отвътре. Така. Айвко Халк, ако има толкова абонати, колкото твърди, да им каже да се абонират за мен. Иначе ще приема, че въобще няма никакви абонати и излъгваме и има по-малко от мен. Аз виждам, че има канал. Ама въобще не му вярвам за тия абонати. Никак даже. Ох. Сега се ядосах.
Тъпне ти прясна енергия. О. Ниша. Хойша. Нинджа стил. 2 на 1, а? Покажи се. Но съм много страшен, бе. Глейте. Хо! Крава ли? Крава. Много забавно. Аз си тръгвам. Но започва да сменят нивото. Нинджа гол! Мисля, аз си го смазих. Между другото, ако ми пишете за кой сте Реал или Барса. Защото аз съм и за двата, но искам и да знае и вие за кой отбор сте. Не. Хема, нагледали ли сте го между другото? Това тая кола, бе! Това си ти, бе! Това ти е тая кола, бе! О, фак. Стил Супермен! Супермен! Гледай са Батман! Кой се облича черно? Ние супергерой! Батман! Кой се страши главата току-що? Батман! Той я! Нинджа Бол! Аз печеля! Гледайте беса! Между другото, преди тази кола без гумите ми беше любима. И да знаете, има нов апдейт на Clash Royale. Не знам какво точно има, защото за честовете ми бяха пълни. Но мисля, че ще дава чест. Както миналия път. Има апдейт. И се го апдейтнете. Защото картите се зареждат с 1 секунда по-бързо. Опа! Ама няма намаление за картите всъщност. О. Добре, аз мисля да спираме този клип. Само да го довършим тоя. И той да ме или той да ме довърши. Изглежда, че ще го довършим. Да, ще го довършим. Само да останем на това ниво, да е. Изчезва! Не тук, бе. Я изчезни, ти казах. Казах ти, изчезвай. Изчезвай, бе. Това си е като за тебе, О. Добре. Спираме клипът.